Работите, чувате ли ме добре? Съвсем трябва микрофон. Добре, сега преди да направя краща техниката, искам да ви кажа, че в Бургас правя за четвърти път семинар. Наистина съм впечатлена от желанието на хората в Бургас да научат нещо ново и да обогатят своето ежедневие с нещо много просто и ефективно. Защото тази техника не е нищо повече от някаква акупресура, която някои от вас са правили. И много се радвам, че съм сега сред вас. Това ви го казах, повтарям се и ще ви го кажа и трети път. Така. Той тук няма места вече. Еми отзад има малко места, взимайте си столчета. Има места, заповядайте, заповядайте. Начин и ще завършваме с точката тук. Така, първа точка е началото на веждата. Втора точка е краят на окото, точно където е пъста. Трета точка е под окото, под носа. Ето микрофоната. Микрофон. Чувате ли ме достатъчно добре отзад, за да не ползвам микрофон? Кои искат да ползва микрофон? Кои искат? Кои не искат? Повечето не искате, значи няма да ползвам микрофон. Еме, само момчето го накарахме да дойде да включи микрофон и сега няма да ползва микрофон. Труда трябва да се цени. Така ли е? Труда цени ли се на хората? Еми, значи ползва микрофон. Защото сме не ви чуваме. А, как може? Защото е желателно да ползвате микрофон. Добре. Така, първо искам да благодаря на организатора на този семинар, Асен Асенов. Моля аплодисменти за него. В медийното пространство го наричат Хермес. Аз също му благодаря от сърце, защото той осъществи семинара и няколко предавания в местната телевизия. Така, днес сме се събрали, за да научите нещо ново за вас. За тези, които вече знаят за техниката, ще им бъде още по-лесно и ще затвърдят това, което знаят. Техника за емоционална свобода. Самото име идва да ви подскаже, че това е една техника, която ще ви доведе до някаква емоционална свобода. Колко голяма ще е тя, зависи напълно от вас и от това дали вярвате, от това дали имате съпротивата към нея.
от вас искат да са емоционално свободни, което сега ще обясня какво значи. Безопасно е да бъдем щастливи. Безопасно е да бъдем радостни. Безопасно е да сме изпълнени с любов. А много от нас ни е страх. Като че ни е страх да бъдем щастливи, весели, радостни. Така че, освобождавайки се от негативните емоции, добивайки тази емоционална свобода, ние можем да изживееме съвсем спокойно, без съпротива, радостта, щастието и любовта. Днес сте се събрали тук, за да ви кажа нещо много положително и да мога да внеса във вашето ежедневие, чрез техниката, едно бързо справяне с стресовите ситуации, с хората, които по някакъв начин не доставят болка, обида, несправедливост и така нататък. Всички ние сме едно цяло. Аз също работя с тази техника. Работя сутрин, когато се събудя, работя през деня, ако имам ситуация, в която да се справя. Работя и когато се легна, за да мога да освободя всичко, което съм натрупала през деня. Защото има много хора, слушам много болка, много е трудна работата, без да уважавам това, което вие правите. Претрупана съм с мъката, обидата, разочарованието, скръбта на хората с техните страхове, паники. Освобождавайки ги от тях, това ме натоварва, затова винаги преди да се лягам, аз използвам техниката, например, като освобождавам от себе си мъката, разочарованието и желая моето тяло да релаксира пълноценно. Желая, възнамерявам да спя спокойно и да съм заредена в утрешния ден с много енергия. Дишам дълбоко, издишам и заспивам. Така че самата аз целодневно, ежедневно, ежеминутно, ежесекундно понякога път работя с тази техника. Вдъхновението ми идва оттам, защото виждам разликата в хората, когато дойдат за помощ, как се отиват просто улекотени, свалили тежкото на метало на негативните емоции и това ме вдъхновява и ме изпълва с много енергия. Моята мисия да правя това, да изчиствам. Отделно съм един следотърсач, който търси причината за това, как се е появила болестта, ако има на физическо ниво болест, как са се появили фобиите, страха, паниката и така нататък. Това е моята цел и понякога път наистина съм голямо куче, такова следотърсаческо куче. Така че, това представлява накратко техниката. Имаме много малко време, час и половина, в която ще направя тази презентация. Ще направим по-късно с помощта на Асен, ако се има желаещи, едно обучение на първо ниво, което означава, че вие вече ще бъдете уверени да работите със себе си. Дори може да помагате и на околните. Работя вече с семейства, семейни констелации сега за това как се подобряват отношенията между млади двойки, между стари двойки, между майка-дъщеря, между брат и сестра, в колектива. Също има приложение, защото знаете, че повече от нашето ежедневие се протича в един колектив. Там има почти винаги хора, които създават интриги, хора, които ни причиняват по някакъв начин обида и разочарование. Затова този метод намира много голямо приложение и в работата ви. Има едно много често задавано въпросче. Какво правиме след като се пенсионираме? Това е в повечето случаи задавания ми въпрос. Защо настъпват тези болки, болести в хората, които се пенсионират и при тях този стрес е много голям? И трябва да ви кажа, че имам вече няколко жени, които работят върху тази стресова ситуация на бездействието, което ви очаква и резултатите са фантастични. Така че не се страхувайте, когато се пенсионирате, има с какво да работите върху себе си.
Така, започвам с прекъсната част от начало. Повтарям точките, които ангажират тази техника. Защо те са избрани? Ще ви отговоря веднага. Това са точки, които са първи в така наречения енергиен път. Много от вас дигнаха ръце, че знаят какво е енергиен меридиан. Енергийният меридиан е път, през който преминава енергията и храни органите. Тоест, явяват се като едни акумулатори на вътрешните органи. Зареждат ги, хранят. При едно такова прекъсване на меридиана или така наречения блокаж, органа не се храни добре. Така че тук е приложението на техниката да не може да деструктира или да разрушава вътрешните органи, а веднага да се справи с този блокаж. Затова сега ще ви покажа точките и на кои органи са енергийни пътища. Това е точката вътрешната на пипочния мехур, начална точка, която отговаря за детоксикацията на тялото. Така, втора точка е отстрани на жлъчката, значи едно ръбче между окото и коста. Съвсем леко потупвайте, предупреждавам ви още веднъж. След това е под окото, под носа, това е стомаха, безпокойството и тревожността. Това е първа точка на заден меридиан, под носа, под устната е първа точка на преден среден. Тук е началната точка на бъбреците. Значи тук под ключицата, да, ще ви покажа, че е неправилно. Ето тук отстрани. Значи както е ключицата завършва, леко върнете назад и попаднете в длъбнатинките отстрани. Това са точките на страха. Ако някой изпита страх от нещо, си изпити, например, от явяване пред публика, ето сега аз преди да се явя при вас, тупках тук. Обаче, като излезнах пред вас вече, съм добре, нали? Така, тук на подмишницата, шегувам се, разбира се, аз съм работила много върху това, не отричам, е жлъчката също. Ако сте гневни, леко може да потупате и сега ще ви кажа каква е декларацията, която се изразява. Казвам декларация, защото това е един модел. В първата част на модела се говори за проблема. Т.е. какво ни е на нас? Какъв е нашия проблем? Въпреки, че изпитвам страх да се явя на този изпит, тук втората част, аз възприемам себе си дълбоко и безрезервно и се обичам. Сега искам за момент всеки от вас да се представи, т.е. да се обърне към себе си и да усети страха в него. Затворете очи и искам да потупате само тези точки. Затворете очи, вижте какъв страх имате във вашето тяло, във вашата душа и го оценете от 0 до 10. Колко е този страх? Като 0 е нищо, а 10 е най-максималната стойност. Сега оценете от 0 до 10 как преценявате страхът, който е във вас. Така, запомнете тази цифра. И сега аз ще ви казвам думички, повтаряйте след мен и потупвайте леко тези точки. Може с двете ръце, от двете страни, както вие го правите, само че малко по-навътре. Точно така. Така може и с едната. Малко по-навътре, точно където минава красивият ви гърдан. Лекичко потупайте. Така като гледам, всички сте на правилна позиция, малко по-навътре, по-централно. По-централно. Да. Малко по-навътре. Усетихте ли тази ямка? Това е важното, да усетите ямката под ключицата. Така, запомнете числото, което сте избрали за вашия страх. Всички от нас имаме страх, така че спокойно. Дайте една оценка без съпротива. Тази оценка трябва да е интуитивна. Какво означава това? Обръщате се и казвате, колко е моя страх? Първите 3 секунди трябва да ви се яви число, цвят, нещо, което да ви подскаже колко е. Запомнете това явяване и сега повтаряйте след мен. Въпреки, че имам страх, може на глас да го повтаряте, може на ум, но по-добре е на глас.
Въпреки че имам страх, аз възприемам себе си дълбоко безрезервно и се обичам. Приемам този страх. Той е мой. Той е в моето тяло. Въпреки че имам страх, аз се възприемам такава, каквато съм, дълбоко и безрезервно. Отивам при този страх и го питам. Здравей, аз съм ти приятел. Какво правиш тук? Ето сега забележете какво прави той и какво ви отговаря. Може би ви се сърди, може би иска нещо да направите, може би да иска да му купите нещо, подаръче. Може да му е трудно да се замине, да иска пари. Всичко се случва. Така, усетихте ли какво иска да ви каже този страх? Така. Обещайте му, че ще му го дадете. И му го дайте веднага, сега. Кажете му, аз съм твой приятел. Благодаря ти, че до сега беше в моето тяло. Но ми вземаш много място. Това място ми трябва за друга емоция. Трябва ми за радост, за щастие, за отговорност, за всичко, от което мога да бъда полезен. Затова така сега те моля, отивай си. Повече не си ми нужен. Благодаря ти. Дишайте дълбоко, издишайте. Ето това дишане искам. Все едно издишайте газ. Не се страхувайте, дишайте, издишайте свободно. Все едно искате, наистина да се отървете от тази емоция, защото не знам дали знаете, но емоциите заемат место в нашето тяло. Тези хора, които идват при мен и търсят помощ за отслабване, носят най-много тежест в емоциите си, т.е. емоциите им тежат. Това е едно мое мнение, изследване, така че не се страхувайте да ги пуснете да излезат. Може някои от вас да се прозяват в момента на упражнението. Прозявайте се, това не ме кара да се мисля, че ви е скучно. Напротив, вие скарвате това, което... Ако някой заспи вече, тогава ще разбере, че му е скучно. Но ако ви се прозява, прозявайте се. Искам да ви предупредя, защото на първите срещи имаше такива ситуации. Така, затворете отново очи, обърнете се към себе си и вижте страхът колко е намалял. От тази 0 до 10 скала. При който има промяна, моля да се вдигне ръка. Макар и малка промяна, защото това е нещо много кратко. Браво. Добре. Виждате, че е една такава кратка медитация, може би от 2 до 3 минути, води до намаляване на това чувство страх. А ние имаме много негативни чувства в себе си. Носим ги от детството си. Аз имам случай на възрастна жена и на почти всичките, 90% от случаите, с които се занимавам, са творение на детството. Защо? Защото в детството децата от до 7 годишна възраст растат в състояние на тета вълни и те просто нямат избирателност. Попиват абсолютно всичко. Така че, тези от вас, които са майки, баби, дядовци, бащи, внимавайте как се отнасяте с вашите деца. Една дума, която остана от детството, едно утвърждение на бабата към детето или на майката към детето се носи цял живот и набира голяма скорост. Тоест, блокира енергията на тялото, този меридиан, който отговаря за тази емоция, сега ще ви кажа, виждам, че много от вас се носят, за да записват.
тази емоция, която изпитват, блокира определен меридиан. И сега ще ви кажа, страхът блокира бъбреците, канал енергийният меридиан на бъбреците. Тоест, при цяло изпитване на страх, винаги бъбреците не получават тази хранителна енергия, която им е необходима. Мъката е белия дроб, така че може да намирате и обратната връзка. Когато имате проблеми с белия дроб, разбира се, не на физическо ниво, ако не сте настинали и така нататък, не всички болести са резултат на физически прояви, т.е. на лошо време, на студено време, на изсиване и така нататък. Много от болестите са резултат на емоции. И гняв, обида, черен дроб и жлъчка, дебело черво, този, който критикува, който не му се дават неща. Сърцето е шок внезапност. Шок внезапност. Панкреас, решителност, стеснителност. Така че много е хубаво, защото може да намерите обратната връзка. Ако изпитате, случили се по телефона да ми се обадят, защото ми бяха в София, да ме разкажа случка, за да помогна в същото време на човек, който беше изпитал силен гняв. И аз му казах, гледай, сигурно те боли много жлъчката в момента. Той е кадава, откъде е позната, не ме гледаш от някъде, че съм се срил. Така че с много от вас са забелязали, че когато ги обидят или някакъв скандал стане, ви заболява от дясно. Сигурна съм за това. И как мислите влияят върху физическото тяло, защото много хора ми казват,